Alright, guys, let's get into it. Здравейте, приятели, в новият ми клип. Днес ще говорим за една тема. Този път подготвено, понеже предния път беше чиста импровизация, 6 страници имаме тук, почти. Да, всеки от нас би си казал, то е очевидно кога трябва да се тръгна, аз ще го усетя, така. Не, хора. Никой от вас не се тръгва когато трябва. 1/1,000,000 се тръгват когато трябва и просто е абсурдно как нещо толкова лесно на пръв поглед не се практикува. Да. Това, което искам да кажа тук е, че в нашето общество, в днешно време е заложена идеята, че всичко ще се оправи и всичко трябва да се прощава и да се продължава напред и да се затваряш очите. И се тръгваме единствено и само, когато някой ни изневери. Да не говорим, че има хора, които не си тръгват, когато им изневерят. Всеки от нас знае, че в една връзка трябва да има 3 неща. Всички сме го чували. Няма да ви изпитвам, но ще ви ги кажа направо. Уважение, доверие, любов. А защо трябва да ги има? Мълчание. Повечето от нас не са минали през това да разберат защо трябва да има уважение в една връзка, да има доверие, да има любов. И най-лошото е, че единственият начин в днешно време, понеже то не се учи вече у дома, вече не се отглеждат хората по такъв начин, 1/1,000,000, както казах, които си тръгват, са отгледани с абсолютно всички 3 и в семейството го имало това нещо. Заради това те знаят кога е времето. Но повечето от нас все нещо е липсвало. Не казвам, че е вина на родителите, никой не се е родил научен, но просто начинът да осъзнаеш, да разбереш тези неща е да минеш през тях. Веднъж загубиш ли уважението на човека срещу теб, като то е двустранно, ти не можеш да решиш край. Повече няма да те уважавам и почвам да се държа с тебе като парцал. Не. Човека срещу вас също играе важна роля в това дали вие му имате уважение. Следователно, той отсреща също трябва да има на вас, но и да се държи по определеният ви критерии за една връзка. Като ако някой не се държи по начина, по който вие бихте искали, нали, следователно трябва да го разберете сами за себе си, което означава, че трябва да сте израснал индивид и вече да знаете какво искате и да кажете и да съобщите на човека, нали, виж, сега не се получава. Така. Няма ли уважение, рано или късно ще се случват неща зад гърба ви, колкото го позволява морала на човек, защото на отсрещния човек очевидно не му пука. То няма уважение. Ти не си пример, не си стереотип, ти не си издигнат на пиедестал. А повярвайте ми, в една връзка, ако вие сами не се вдигате един друг и вие сами не сте с най-големите фенове, ами то няма смисъл. Честно ви казвам. Доверието няма смисъл да обяснявам, ще кажа само едно нещо. Веднъж загубили се доверието, после става много трудно. Много трудно. Значи и за теб става трудно, и за човека отсреща, независимо кой какво е направил. Кога е време да си тръгнеш? Най-лесно обяснено и просто, особено за жените, понеже супер много си личи. Когато Господ иска ти да излезеш от определени отношения, той ще разруши физическата ти част до толкова, че ти най-после да осъзнаеш и да си в хармония с това, което чувстваш и това, което си. Ще започне да ти излиза акне, ще започнеш да качваш килограми, ще ти пада косата, ще няма да имаш енергия, кошмари. Накратко, грешният човек ще те направи физически болен и тялото ще ти подсказва, когато ума не приема. При мъжете не казвам, че не може да се случи. Чувала съм от приятели за килограми, чувала съм за недоспиване. Всичко си оказва влияние. Абсолютно всичко си оказва влияние. Въпросът е там да не прекрачваме тънката граница и да не си мислим, че
Отсрещният човек вече е да си търсим проблеми. Отсрещният човек е причина за качването на моите килограми и отсрещният човек, нали. Трябва много добре да познаваме себе си, отново казвам, за да разберем реално дали влиянието е от отсрещния човек, дали нещата във връзката не са наред. Не може само това да са факторите, за да прекратите отношения, но ако се чудите дали едни отношения са здравословни за вас и сега забелязвате тези неща, всички сме ги чували. Аз реших да го включа като начало, понеже си е basic правило и няма как да го няма тук. Само искам да кажа нещо за уважението, доверието и любовта. Ако тези неща ги няма, мисля, че въобще няма нужда да говорим, че вие трябва да търсите външни фактори по себе си, за да знаете дали един човек е правилен за вас или не. Няма ли го едно от тези неща, повярвайте ми, или ще живеете един нещастен живот с човека от среща, или последствие ще разберете защо е трябвало да си тръгнете. Така че, моля ви, хубаво си помислете какво се случва там. Ако криеш държанието на човека до теб, как basically се държи с заобикалящите го, с теб, с навиците му, с разбиранията му, с морала му, ако криеш всичко това от приятелите си, а приятелите са отражение на теб самия, както вече казах, ако познаваш себе си, тъй приятелите ти не са тази токсична среда, добре дошъл, ти не си правилният човек. Не казвам, че всичко трябва да се казва. Ако избягваш мечтите и целите си, добре дошла, този човек не е за теб. Човека, който е за теб, ще ти помогне да изградиш мечтите и целите си. Ти няма да бягаш само от себе си. Защото, повярвайте ми, вие много добре знаете какво искате. Много добре знаете. И го знаете още от много малки. Много добре знаете какво искате. Само, че толкова ни се умешва енергията и животите с различни хора, че ти почваш да забравяш, да се объркваш, да се принизяваш, да влизаш в конкретен стереотип, да се нормализираш, да влизаш в конкретна норма. Не. Вие много добре знаете какво искате. И когато човека до вас не вибрира на същите честоти, каквито вие, очевидно вие забравяте човека, който сте били. Човека до вас е супер много отражение на това, което вие сте в сегашния момент. Не каквито би трябвало да бъдете. И винаги съм го казвала, винаги съм го мислела, ако погледнеш човека от среща и не се гордееш с него и по-скоро те е срам, не е за теб. Човека от среща трябва да е отражение на теб. И ако ти се възхищаваш, значи това е. Значи си в правилната посока. Значи натам трябва да гледаш, значи трябва да се учите взаимно и не единия да дърпа, а другия да стои, а да се гоните и да се състезавате винаги в това нещо. Независимо, че сме мъже и жени. Независимо от това. Ако плачеш и не го боли. Хора, моля ви, ако седнете да плачете, независимо дали човека отсреща е направил нещо, за да ви разстрои, или просто има проблем. И не ви казвам да седнете да ревете, защото няма шоколад, пък много ви се яде, пък ще ви идва и така нататък. Казвам наистина да плачете. И този човек ви седи отсреща, се прави, че не ви чува. И това се случва не един, не два пъти. Това се случва поредица от пъти. Или се лягате, заспивате и плачете и този човек ви чува, че плачете, дори не ви прегръща. Този човек не ви обича. Първо, да не казвам, че не е за вас. Но аз съм била там и повярвайте ми, си мислех, че това не е такъв индикатор. Не. Много искам наистина да разберете, защото като кажете на някой той не те обича, те подскачат от среща такива. А пък като кажете на някой той ти няма доверие,
и ти си някакъв, той ще почне да има. Той няма уважение, той ще почне да има. Те са на едно. Любовта, доверието и уважението. Няма такива... както не може човек да почне да ви обича, защото той не ви ли е заобичал веднага първите месеци и така нататък, няма да започне. И защо си мислите, че той ще почне да ви има уважение? Той няма към себе си уважение, вие търсите от него. Глупости! Няма да стане. Така да се върнем на темата. Ако един човек не го боли, че вас ви боли, не, просто не. Аз съм плакала, защото са наранили човек в предишни връзки. Това е любовта. Не. А камо ли аз да го нараня? Нали, виждате как стоят нещата. Ако трябва да се бориш за внимание и уважение, за уважението казахме, но за внимание, ако трябва да се бориш ти да бъдеш видян, това означава, че никога няма да бъдеш такъв. Ти никога няма да бъдеш видян, никога няма да бъдеш чут, просто ще те слушат, няма да те чуват. Хора, моля ви, това е токсичното. Не е токсичното само някой постоянно да иска да е с вас. Токсичното е някой да не ви вижда, да не ви чува. Сега ще ви прочета нещо. Всъщност, по тази тема съм написала няколко неща. Но първо, последно, ако си в постоянна конкуренция с други жени, ако ти излизаш навън и всяка жена, която виждаш, моментално мозъкът ти си казва, окей, той би я погледнал, би спомислил това. Това не си ти. Това е заучено, защото на това е научен мозъкът ти и ти очевидно не можеш да повярваш, че това не идва от теб. Повярвайте, не идва от вас. Той е постоянен висок старт, вие веднага да се сравните с друга жена, повечето пъти не идва от вас. Да, не казвам, че човека в сегашната връзка е индикатора. Може да е отпредна. Но вие трябва да разберете, че не сте луди и че това първо не е нормално, но и не сте луди. Защото това може да се излекува с правилния човек, с обяснение, грижи, любов, разбиране. Това може да се оправи, защото съм била там. Повярвайте ми. И не, да, винаги ще направя клип по темата, но винаги ще има по-красива жена от вас. Но никога няма да има точно същия човек като вас. Точно същите качества. Точно същите недостатъци, които правилният човек ще намира като качества. Никога няма да го има. И това е душата ви и това е магията на любовта. Защото ти се влюбваш в душата на човек, тя първо виждаш тялото, но няма смисъл от сравняване, ако човека отсреща ви знае какво иска и е намерил това, което иска. Повярвайте ми, вие ще го разберете. Няма да има нужда въобще да се сравните. Няма да има тази нужда. Защото аз виждам жени в момента и съм вау, виж колко е хубава. И човека до мен казва, да, много е хубава. И аз не си мисля нищо. Разбирате ли? Защото това е доверието, уважението и любовта. Така изглежда. Ако не си чувствате така, ако не можете да застанете пред приятеля си и да кажете, или пред приятелката си, тая е много хубава, или той е много хубав, и тя, нали, да не реагира се едно, не знам какво се е случило, пък и вие да имате самочувствието да го направите, значи поздравления. Едно от всичките неща го има. Пък любовта си мислим, че най-лесно има. Сега искам да ви прочета някои неща, които съм написала. Видях ги в Инстаграм. Не съм ги измислила аз. Пререваваме се пак, тъй че си почина, защото не мога всеки клип да рева.
Да бъдеш обичан, не просто желан. Да бъдеш уважаван, не контролиран. Да бъдеш чут, не пренебрегван. Да бъдеш подкрепен, не сравняван с други. Да бъдеш ценен, не просто търпян. Да се чувстваш емоционално в безопасност, не постоянно да си на ръба. Това е любовта. Мили хора, ако се припознавате в първите, много се радвам за вас и ви пожелавам цялото щастие на света. Ако се припознавате във вторите, това, че сте пуснали този клип и разбирате, е първата крачка. И ви обещавам, че наистина през всеки такъв човек, който минавате, все повече ще разбирате какво искате и съдбата ви подготвя за това да бъдете благодарни за човека за вас. Защото вие иначе няма как да стигнете до това, което е направено за вас. И колкото пъти взимате еднакви решения за човека от среща, защото човека от среща е проекция на това, което ние чувстваме в себе си. Всеки човек, който наричаме нарцисист, наричаме токсичен, но въпреки всичко приемаме в себе си, е знак, че ние имаме нещо неизлекувано в нас. Което е добре, когато го разбереш, защото почваш да разбираш себе си една идея повече и да вземаш една идея по-добри решения. И когато виждаш, че нещо се повтаря, но решиш да сложиш край на цикъла, тогава си взел урока. И тогава идва твой човек. Така че много ви благодаря, че гледахте този клип и се надявам да ви хареса и да ви е полезен. Ще се опитам да правя повече видеа по тази тема и бъдете щастливи. Просто бъдете щастливи. И го спирам, защото пак почнах да ева.